Разследването се точи почти две години. Случаят е от есента на 2014 година, а поводът – публикация в haskovo.net от началото на същата година. В нея сирийски бежанец се оплаква, че е бил изнудван от адвокат Светослав Михайлов. В материала е цитирано и мнението на юриста, който е бивш полицай. След публикацията Михайлов не е имал никакви претенции към статията, чийто автор е починалия преди месец журналист Георги Христов. Десет месеца след тази публикация, през ноември 2014, 14 Михайлов започва смс и фейсбук атака срещу Диана Иванова, тогава репортер в телевизия ЕТВ. E Адвокатът иска да бъдат заличени определени коментари под материала, като заплашва репортерите с саморазправа. По-късно адвокат Светослав Михайлов бомбандира с СМС с нецензурно съдържание телефона на Тодор Кръшков. Исканията на адвоката ескалират от заличаване на коментари до сваляне на цялата статия от сайта. Репортерите възприемат това като налагане на цензура с сила и заплахи. В резултат на следващия ден в Хасково.нет се появява материал. Адвокат надмина мина мутрите ще се лее кръв, ще труша ръце и крака. Заглавието е цитат от СМС-ите на Михайлов. При проведена два дни по-късно среща за изясняване на отношенията, Михайлов заявява на Кръшков. Престоим изделка с китайски и руски бизнесмени за милиони. Ако заради тази статия тя се провали, ще те убия. Адвокат Светослав Михайлов е разследван и по друго подобно до производство. То е следствено дело и е заради заплахи и обиди към друг журналист. Това разследване не е приключило и все още не е доказано по несъмнен начин, че именно адвокатът е автор на тези заплахи. Факт е обаче, че младата колешка е изпаднала в нервна криза и се страхува да излезе сама на улицата. След приключване на близо две годишно разследване, предстои прокурорът да изготви обвинителен акт и да го внесе в съда за насрочване на процес.